В България най-често срещаните заболявания включват заболяване на сърцето. Това са най-честите случаи за смърт. Раковите заболявания. А най-често срещаните ракови образования са в нашия стомах, защото рака се развива, когато средата е замърсена. Когато алкално-киселинния баланс в pH е много нисък. Особено левкемията е много често срещано заболяване. Диабет. От тази болест страдат около 500 хиляди души. Болести на опорно-двигателната система. Това включва нашите изкривявания и други подобни условия. Кожни заболявания, включително псориазис, екзема и дерматит. Гинекологични заболявания, ендометриоза, миома, предменструален синдром, мастопатия, заболяване на простата при мъжете, простатит или възпаление на простатата. Също при българите много често срещани заболявания идват и от стомаха. Ето за това ви говоря постоянно, че трябва предварително да пречистваме нашия организъм, нашето тяло, нашия стомах, защото когато имаме затръстени органи или възпалени органи, тогава имунната система не работи правилно, стомаха не преработва правилно, панкреаса не работи правилно, нищо не работи в пълния си капацитет.